Медитация живете, дарът на живота. Добре дошъл в тази медитация, посветена на буквата живете. Това е буквата, която ни напомня за ценността на живота и за величието на настоящия момент. Тя е подходяща за всички, родени на 7, 16 и 25, както и за този, който иска да се свърже с радостта, благодарността и пълнотата на живота. Животът е най-големият дар и чрез тази медитация ще се потопиш в неговото сияние. Медитацията ще започне в този момент. Настани се удобно, затвори очи и усети тялото си. Нека вниманието ти се спусне към стъпалата. Отпусни ги. Отпусни краката, усещаш лекота и покой. Отпусни коремът, гърдите. Отпусни ръцете и раменете. Те стават меки и много леки. Отпусни лицето, челото, носа, устата. Отпусни цялото тяло и усети как то се изпълва с вътрешна тишина. А сега си позволи да вдишаш бавно и дълбоко. Усети как свеж въздух влиза в белите дробове. Издишай бавно и освободи всяко напрежение. Вдишай светлина и радост, издишай тревога и съмнение. Продължи да дишаш спокойно, като нека всяко вдишване ти носи живот и радост, а всяко издишване ти помогне да освободиш стреса и всичко ненужно. А сега ясно виж как пред теб се появява сияеща врата от светлина. Върху нея е изписана буквата живете в златно. Тя е жива, пулсираща като сърце на Вселената буква. Когато прекрачиш тази врата, ще навлезеш в енергията на живота като дар. Всеки твой дъх е благословия, всяко преживяване е възможност. Виж как се озоваваш в една красива градина. Това е градината на живота. Навсякъде около теб се простират поляни от светлина, върху които растат цветя, които никога не увяхват. Въздухът е чист и изпълнен с аромат на свежест, напомнящ за утро. Птиците пеят песни, които отекват в сърцето ти като химн на радостта. Вятърът носи нежни послания за надежда и хармония. Виж центъра на тази градина. Точно там извират лековити извори от чиста вода. Тези лековити извори пречистват душата, изцеляват сърцето и изцеляват човека. Приближаваш се към тях и виждаш как всяка капка блести като чист диамант.
Нежно потапаш ръцете си в тези лековити извори и усещаш как чистата енергия на живота прониква в тялото ти, носейки здраве, сила и обновление. Усещаш порив и влизаш в тези лековити извори. Цялото ти тяло е обгърнато от чиста светлина, чиста целебна енергия. Усещаш лековитите извори как преминават през главата ти, изчистват ръцете, тялото, краката. Усещаш силата на целебната вода. В този миг разбираш, че животът не е даденост. Животът е чудо. Всяко утро е нов шанс. Всяка усмивка – божествена милост. Сърцето ти се изпълва с благодарност и ясно разбираш, че твоят живот е изпълнен с радост и трябва да бъде живян с любов. В този момент с ясен глас казваш за себе си: аз ценя всеки миг, аз живея с радост, аз усещам благодарност. Животът е дар. Осъзнаваш, че всеки ден ти носи нова възможност. Осъзнаваш, че ти си тук, за да радваш, да обичаш, да твориш и да даряваш. Усещаш ясно целебната вода и приемаш нейната целебна енергия. В този миг енергията на живите и нейната светлина те обгръща. Усещаш благодарност към този глаголически знак и благодарност към целебната сила на водата. Тази медитация е към своя край. Започни да усещаш отново тялото си. Почувствай краката, ръцете, раменете. Дишай дълбоко и издишай с усмивка. Когато имаш готовност, отвори очи и се върни тук и сега към реалността. Ти си по-лек, по-силен и изпълнен с радост.